Изпиташ си футбол с кварталните дружки почти до следобед. Пешо Чубани и Гошо изпуска и топката изхвърча. Полетя на някъде, на много далеч, почти оцели Леля Мара. Падна в шахта пред блок 22. Отидох да я взема, но какъв видя. Кон! Какво е той животно? Как е попаднало там? Дали би да се е подхлъзнало на обелка от банан? Не мога да повярвам какво се случва тука! Да, това е кон в шахта! Връщам се аз при дружките си да им кажа какво съм видял. Всички се смеят и никой не вярва. Питат дали съм пиян. Затиквам ги аз към мръсната шахта да скиват какво съм скивал. Усмивките паднаха и всички повярваха, че всъщност аз съм видял. Кон! Какво е той животно? Как е попаднало там? Дали би да е паднал от някой самолет? Не мога да повярвам какво се случва тука. Да, това е кон в шахта! Пешо баща му бил пък кранист и на помощ веднага долетя. Издърпахме конец от мръсната шахта. Всички се радват. Ура! Напушихме коня. Кръсти го близка. Той пък се срамува, че Пешо го натиска. Конят побягна, все се натриска. Линейка го блъсна, а вътре се оказа Криска. Влязал кон в аптека. И какво като съм кон?